И здравейте, приятели! В момента стримвам и играя Binding of Isaac Community Remix. Видях го от Gothica 47. Ще има долу линк към неговия YouTube. Голям чага играе подобни игри. Може да го гледате, ако ви е интересен. И така, ще играем рандом. Това е мод. Как се играе рандом? Ето го рандом. Judas. Пана ни се Judas. Judas почва с буква Belial. Този мод добавя 20 нови предмета общо взето. Също така добавя промени по някои предмети, нови бегари. Абе, добавя много яки работи нови, които са приятни за... Тая мучка е много странна. Приятна за вас. Също така ще се продължим и чаленджите. Аз също мога да пробвам да играя чаленджа, ако сега умря. Но ще видим. Понеже този епизод в момента е... В момента стримам, нали? И този епизод ще бъде качен в YouTube. Ха-ха, къв стия. Така. Чува се музиката от оттатък, ще се намаля гейна обаче, за да не се фани в... Ще се приближа микрофона. Понеже не искам да се фани музиката на съквартиранта ми в клипа на YouTube, ще ми го копирайтнат. И няма да е никак добре. Аз не искам това да стане. Искам канала ми да е с добро качество. И така. В момента играем на Basement Hixel, което ще рече, че е двойно ниво и има две златни стаи. И се надявам да намеря ключове, за да ги отворя. Има вече два ключа. Има и два боса. Надявам се да се чувам силно. Мишката В, мерси за мишката В, тук ми подсказват. Може би в следващия епизод, в който ще запиша, докато играя в стрим, в Steam, не имам и в докато стримвам, ще сложа да се вижда и чата. Не знам дали в момента камерата се вижда, надявам се да се вижда. Ще дарим тук да видим какво ще се падне. Тая книга Book of Belial е доста силна, подете мен. Ще я ползваме на босовете. А! What the fuck is this? Идея си нямам какво е това, приятели. The Jawbreaker. Надявам се да разберем заедно. Надявам се да се разберем заедно, приятели. С карта Strength. Две карти Strength даже. Интересно. Още три може да дарим, още три. Даряваме, ще намаля малко звука на играта. Поне се чувам, слабичко ми казаха. Трета карта Strength. Добре, три карти Strength е добре, ако питате мен. Така. Този тринкет има шанс да хвърли зъб, който прави четворен демидж. Това е супер яко. Виждате 15 демидж. Пуснал съм си от лънчера, да мога да виждам и демиджа, който правим. Мисля, че е приятно да се знае. И да. Зле ли се чувам? Не се ли чувам добре? Как се чувам, приятели? Сега как се чувам? По-добре ли е вече? Мисля, че трябва да е по-добре. Мухи, ще бъдете избити до крак. Добре, добре, добре. Супер, значи. Вече няма да се пара микрофон. Фак. Трябва да внимаваме, защото сме само на едно сърчице. Добре, може направо да се умрем, а? Що да не? Тъпа муха, гнусна муха, половин сърце. Много е трудно с някой от тези новите играчи. В смисъл, те не са нови, де. Пускай ги с много малко живот. Майни хелмет, ще го вземем. Ще може да виждаме... В смисъл, мисля, че може да минаваме постоянно през вратите, не съм сигурен. Трябва ни сърчице, трябва ни сърчице. Много ни трябва сърчице. Такова животче. Оу, супер секретна стая, но... Какво ли има в нея? Много да е нещо хубаво. Yes, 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 ще го вземем накрая, ако сме живи. Не, не, те са супер гадни. Умрях. Рип! Може ли да е толкова трудна играта? Продължаваме с епизода. Пусна ни Симпсън. Той е нов с ново оръжие. Това е точно като онзи нож, както знаете. Прави по 5 демидж. Това прави мега малко демидж. Защо толкова малко демидж правиш ти? Защо толкова малко демидж правиш ти? Ха, ще внимаваме така. Трябва да намерим... О, така като го задържа много и фърля супер много. О, Симпсън, колкото повече убива, толкова по-силен става за дадената стая, приятели.
Трябва само да внимаваме. Силене си съм смисля с това. То това е точно като ножа, не знам защо почвам с него. Ще видим какво има всичко. Какво е това? Damage up! Добре, damage up е добре. Ха, те може само да си ги бутам така, това е супер готино. Хе-хе. Ще видим колко ни е демиджа сега, приятели. Ако вземем бомба, ще можем да щупим това. Оу, за малко това тук. Да вляза, добре, че нямам ключ. Нямам никакви парички, тук е скрита стая долу най-вероятно. Ако не даде сърчица от боса, ще... Оу, боса е лесен. Пак яката музичка се пусна. Правя много малко демидж, мисля, че повече демидж ще правя. Айде плюй. Плюй мухи, ако може. Понеже ако изплюй мухи, ще стана по-силен. Добре, трябва да задържам повече явно. Вау. Много е трудно с това нещо да се играе. Не мисля, че е лесно. Трябва ми демидж задължително, че без демидж не знам как ще мога да го мина това плейтру с този Simpsons герой. Умри! Умря! Добре. О, с това се стреляме по-бързо. Дали по-бързо ще го зарежда това? Не го зарежда по-бързо. Не го зарежда по-бързо, приятели. И аз съм доволен от това оръжие, приятели. Но, ще видим. Доста неприятно е даже оръжието. Супер тъпо е. Ножа е доста по-силен. Значи, всеки път като бим монстър, забелязах, че ни дига с 10% демиджа. Няма, то се невероятно трудно се играе. Самсън се казвал, добре. Рип, рип, рип. Добре, може ли да не умирам? Знаете ли какво? Ще пробваме да минем чайлинджа. Isaac was good today. Правим да видим чалинджа. Чалинджа е следния. Почваме с Halo и това, което дават супер много статусове, но няма златни стаи. Така че трябва много да внимаваме. Ако видим чалинджа, съм страшно доволен. Така че играем чалинджа, приятели. Труден е този мод. Само това оръжие беше някакво страшно трудно. Който смисъл, че тази игра е лесна, просто да я пробва. Да види, че не е никак лесна. Супер тролската игра. Някакъв път се умира много бързо. Така, но евентуално ще мина с всичките играчи играта, така че... Сега се надяваме да не даде хубава работа, имаме 5 сърчица. 5 сърчица имаме. Което е страшно много. И ще съберем всичко. Всичко ще съберем на всички нива. Няма значение колко стане дълъг епизода. О, вече почнах да ми харесва. Не знам, добре ли ме се чувам? А така. Чалинджа е важен. Този е още един, за да се отключим предметите, а после вече ще играем нормални игри, когато имаме всичките предмети, които се отключват с челенджи. Имаме две бомби. Имаме два ключа, макар че ключовете няма са толкова полезни, понеже няма златни стаи. Така. Искам да спомена един човек, който ми направи интрото и смисъл осъществи моята идея за това интро, което ползвам от около месец. Не знам дали ви харесва. Мистър Боко. Велик си. Така. Продължаваме с играта. Уху! Той спуска Little Steve. Е, това малкото ще ми го пусни. И той е супер готин предмет. Фамилер, който лети с мен. И има самонасочващи стрелби. Сега ще видите. А между другото имам 5 сърца и ако случайно ми даде Devil Room, в момента не съм ударил нито един път. Има голям шанс за Devil Room. И аз ще си купя... това е защото го казах, нали? Еми... Вече шанса за Devil Room е 30% някъде. Но какво тако? Аз съм доволен на Little Steve, който е супер яко. Вижте, те стреляй само на сочки. Доста е приятно. Продължаваме с ниво номер 2, The Basement. Заповядай, момиченце, Магдалена. Няма гащи, паднаха. Музиката е супер яка на играта. Супер дупер яка. Умри! Умри! И ти! Не! Паяци!
Всички мразим паяци. Не знам вие дали мразите. Редовно убивам паяците около нас, понеже живея в приземен етаж. Така. Тук гледахме без да ни удари. Тролове. Добре, мерси за адските неща просто. Навръщане винаги ти удар, дори и да летиш, не знам защо. Така. Ние сме ангелче, ангелче сме. Не, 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 не познахте. 3,5 damage прави Little Steve, аз правя 4,8. Това е от мода, както казах, аз съм си го пуснал. То е нещо като чит. То не е чит, но само да си гледам и damage, така че мисля, всичко е супер. Така. Ако случайно клипа не се получава, по момента записвам с OBS, аз ще го сваля от фактически от моя влог и ще го посна в YouTube. Дай ми нещо хубаво. Може ли? Какво да търсим? Трябва да не ни удрят, за да можем да имаме голям шанс за 9 оставя, понеже имаме 5 сърца и с удоволствие бих дарил 3. За някои пентаграма да речем. Тум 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 тум. Мучката е на онда хъща. И ще играем така модната играта, докато излезе 4 ноември. Ооо, дали ми добре, добре, добре. Space to use, Mr. Bomb. Имаме си бомба, която презарежда. Което е супер. Няма да се давам кръвта тук все още. В момента 158 човека ме гледат как играе Binding of Isaac и това е супер яко, благодаря ви много. За тези, които са в момента гледат на живо, другите, които гледате на епизода, благодаря, че гледате епизода. И така. Гурди! Джуниор! Ще правим бомбата. Хуууу, 110 девич! Вземи си, Гурди! Вземи си ти, мастио, долна мръсна! Аз баща му обичам повече. Гурди Джуниор ме дразни, така като се чарджи с мен. Не ме удари Гурди, това е рекорд. Вау! Тиърсъп, супер! Е, сега вече трябвам като картешница. Тик, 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 тик. Надявам се да ми даде. Да ми даде да остане най-накрая. Перука! Заповядай, красива си, Магдалена. Всяко ниво се сменя. Сменя песничката, доста е приятна. Саундтрак, защото са добавили нови. Нови гости. Ако ви харесва играта, разтърсете се, купете се или просто чакайте до 4 ноември, преордърнете новата игра, която е, ще е адската. Очаквайте сигурно през ден епизод на Binding of Isaac, но ако съм в България, няма да е толкова често. България на 72 епизода ще пускам най-много, да се знаете от сега. И това ще е. Ще има и вълчета от време на време бонуси, така че ще е забавно. Но сега да играем Isaac. Или по-скоро Community ремикса на Binding of Isaac. С надеждата да вземем още някой нов предмет. Добре, не са ми взели червено сърце. Това за сърцата важи за червените сърца. Малко пречи там. Не, не пречи там. Там е едно сърце отгоре. Не ви пречи камерата. Това там е последното сърце, което може да видите така или иначе. В смисъл не пречи толкова, но... Пълно сърце, Stone Heart. Не, кой знае какво. Сега не ми се мърда да дам малко тап, да накъсвам клипа. Така че... Каквото такова. Не, все още не съм взели червено сърце. Така че всичко е бомбастик. Трябва да внимаваме, да се отворим всичките. Има този челендж още да миним. За да миним този челендж, мисля, че трябва да убием дявола. Не съм сигурен, да, май дявола трябва да убием. Така че трябва да сме доста корави, за да го убием. Мисля, че може и да фелнем, голям шанс да фелнем. Дявола не е лесен бос. Половин Stone Heart. О, те са лесни. Имаме Мистер Бум. Мисля, че има две места, на които може да е скритата стая. Така че, няма да искаме Мистер Бума, а ще отидем първо да видим в онази червена стая, може да се види дали там е специалната да е скритата стая. Poison Touch. С удоволствие ще го взема. Понеже ако някой се блъсне в мен, ще си поеми Poison-а и ще получи страшно много damage. Кашлят тези господин шуци. Тум-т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 ум. Много надъхваща музичка, приятели. Искам да е за играта, просто много ми се играе. Трябваше по-рано да направят някакъв такъв мод с много нови предмети, но кой да се занимава? Сигурно този ед му се е занимал. Му е писнал да играе после на собствения си мод. Добре сърце. Ще влезем горе. Имаме два... Две сърца и половина Stone Heart-ове. Ой, тук ще имаме 7 ключа, какво да ги правим? Book of Revelation, бомба и карта. Ще видим каква е картата. The Fool. The Fool картата ви телепортира в началната стая.
Така. Кова има тук? Трол бомба. Хапчета! Йоло! Shot speed down. Това беше хубаво, мисля. В смисъл, явно на монстрите е shot speed down. Balls of steel, добре. Мисля, че знам къде е специалната скрита стая. Тя ще е точно под чопа. Така че отиваме да проверим. Отиваме да проверим. Да, играя с камера, ако дано стане клипа. За първи път ми е. Не е тук. God damn it. Why you do this to me? Добре, къде може да е тогава? Ще пробваме и ето тук. Бинг бинг. Е, какво да направим, приятели? Няма. Няма. Community Remix е за тези, които се включват сега в стрима. Гурди! Току-що прибихме сина ти. А защо е тази карта? В смисъл, аз не нямах ли някаква друга карта? А то беше на Planet of Play, трудето мря. Още така. Тум! Добре, имаме още сърца. Мисля, че тук ще ни спауне дявол румът, понеже не са ни взели червено сърце. Но не искам да ми вземете стон хартовите. Това гурди, бе, това гурди, бе. Ще си патиш гурди. Готика, разправяш, че има нови босове, но аз погледнах в мода и няма нови босове. Има диаурум, ес и още сърца. И да има някакви яки раути вътре. Как мога и такива гнусни неща да ми дава само? Това не мога да разбера. Продължаваме. Да видим какво има тук първо. Само на... Ууу! Те мухи са нормалните си не мухи, само с различен текстур. Това разбрах докато гледах. И правят двоен... Правят двоен демидж на мен. Умри бе, голямо. Ууу, два ключа. Супер. Ще ги вземем. Супер. Можем да летим на тези между другото. Е, удариха му. Ало, до това си имам още стон хартовете, че съм окей. Трябва да си ги пазя, Съжалявам. Една минута мютнат. Гледали сте ме, не снах се бутона, но не се е включил, така че... Сори, батки, една минута мютнат съм бил. Перфектен първи епизод от стрима се получава. Но ще го преживеете, мисля. Така че всичко е наред. Подивя стрима. Те чуваме. Там беше тролизъм от мен, да видя дали ме слушате изобщо. Защото исках да разбера сега. Обичай да загасим той нещо, че... Ей, се попалих един. Това беше нарочно запланувано от мен, за да знам вие дали ме гледате или само стоите тук за бройка. Но явно ме гледате и ме слушате, с което съм страшно благодарен. Това не беше гав, това беше всичко преднамерено. Аз не съм трол. Дум! 110 демидж, направо ми лагна играта. На колко стаи презарежда бомбата? На 2, добре. Значи мога да се ползвам по-честичко. По-честичко ще я ползваме бомбата, защото на 2 стаи се презарежда. Тя прави 110 демидж. Босовите са около 200 демидж началните. Така че въобще имаме много да даряваме на онзи. Ще имаме много да даряваме. Ей, няма да ме ударяте.
Тук може да е... О, няма. Ще трябва да си използвам специалната бомба за боса. Сега отиваме пред него. Аз съм летящо ангелче и съм фелтифляктор. На друг език български. Ух, за малко да ряда да си фелна. Това не е спрайт, това е водичка. Играем срещу Чуби. Ще му дадем да изяде голямата бомба. Засели се срещу мен, ако обичаш. Би ли се заселил срещу мен? Много малко ден ще му направи като я изяде. Трябваше да е до него. Тутум, тум, тутум, тум, тум. А, така, заклещи са там. Само искам да се заклещен. Нямаме бомби вече, не да я включа. Чуйте, не са ни толкова нужни. Ще отидем до магазинчето е сега. Да видим какво продава там. Имаме 7 стотинки, може да има нещо на намаление и всичко да е бомбастик. О, tears up, супер и HP up. Значи тук има половин сърце и там има две цели сърца. Се надяваме, че този ще ни изсере някой пентаграм. Хапче. Което е... Бомсър ки, супер! И карта. Това е картата. Стренд. Ще я ползваме. Последно. Аре бе, дай ми още нещо. Yes! Перон. Перон, а какво правиш бе? Какво правиш перона, приятели? Напишете ми какво прави перона, някой да провери аз докато да отида да се взема нещата. Ма искам сигурна информация. Понеже съм забравял перона какво правиш. Вземем си това сърце. Вземем си това сърце, отиваме до магазина. Защо ме сърби така, но са и аз не знам. Отиваме до магазина. Демидж прави. Добре, ще го вземем перона. О, перона се пуска, точно така. Перона се пускаше, сетих се. А, нямам ключове. GG. GG. Вземем перончето, махаме бомбата. Така. Продължаваме напред. А, да, и като се буснат в мене, взема демидж. Сетих се, ако прави перона, сетих се. Благодаря на тези, които помогнаха. Чупи камъни, супер. Имаме 9 бомби. Тинк. Но нямаме нито един ключ. Браво, бе, тия мухи как не ме удариха, ясно знам. Трябва ни демидж, много няма малко, 4,59 само. Но имаме много тирсъп. Много тирсъп имаме. Надяваме се пак за девел стая, но... Вау. Много може да експлойтваме така, когато летим, да се крием в... Скаличките, се крием в скаличките и да ни вземат. Те са неприятни малко. Но поне не са запалени. Запалени са още по-неприятни. Ела, Минчо Празников. Уе, не ме удари. Вау. Вау. Вау, аз съм господ. Бомба, мерси. 11 бомби имаме. Мини босчета тук, едно от друго. Лесни работи, има и челлендж рум, който ние ще влезем с надеждата за предмет. Но едва ли ще има, понеже съм кръг. И не ми дава никакъв демидж. И ще има да бием последния бос около 15 минути, ако продължаваме с този демидж да сме. От два ключа. О, вземаме го. Speed and range. Вау! Вау! Защо има толкова много? Но вече правя 5-6 като пусна перона, супер. И ми станах... Уау, аз станах мега грозен. Отлетяваш ангел, станах и тях дявол. Беше доста неприятна стая. Ако те ти мен. 60 прави една нормална бомба. О, когато се боснат мен е по 30 дни, ще вземат от Poison Touch-а. Който е супер. Мисля. Но не искам да ми удрят, искам дявол стая задължително. Много ме е нужна. Уау, колко съм грозен. Колко съм грозен, приятели. Примикаха Дидо грозния, сега намикаха Дидо големия грозен. Който не знае да ме научи. Уау! Не.
Те не, бай не грозния, не дидо грозния. Грешка! Езика, не трябва да ми, да ми удрят никога повече. Удрят ли още един път става лошо? Трябва да ми просто девил стая. В смисъл, сега вече няма право да ми удрят. Така. Аааа, не, не, го дай ми това да фака! Добре, живи сме. Живи сме. В смисъл, тук ще не ударят сега, но това е друг въпрос. Фокус. Моро фокус. И сега, ултимейт. Ах, добре. Не удариха. Джукнахме ги, мои приятели. Тук ще има ли нещо? Няма нищо. Тук ще има ли нещо? Няма нищо. Ха! Здравейте! Ха! Вижте как се бъгнаха! Защото не знаят кой им се случва. Този големия трябва да убия първо, че той има 1000 милион живот. Това е супер, ако да имате крила. Не се надъхвайте, моите приятели, не се надъхвайте. Надъхани вече, идва да хапят бобитата. Как мои такива бобита? More dots! Както ми подсказват в чата. Трябва да ви пусна... О, спирам да дарям. Имам 15 стотинки, ще видим в магазина. Ако няма нищо интересно в магазина, ще се върнем да си купим нещичко. И тук ще е най-вероятно скрита стая. Излъгахте ме. И аз вас излъгах. Нещо такова се случи. Бегър. Първо иска да бях в магазина, кой има. Браво, бе! Могат ли да скочат тук? Явно могат. Защо не умря? Не. Защо ме удари? Защо трябваше да ме удръш? Защото не внимавах, нали? Забравих, че не трябва да ме удрят. Сега ще ми трябва една стотинка и няма да ми даде, а вътре ще има адския предмет. 100% съм сигурен. Ето мартир. А, какъв е той? Uncoordinated. Тоест, кой трябва да се прави с него? Добре. Ще ми позвали нещо. Хайде де. 9 стотинки съм му дал. Еко? Някой знае ли какво трябва да се прави с това? Баси наглият тип. Супер нагъл някакъв. Вземи всичките пари. Я тук стъпайте. Бей тук скаче. Да погледна чата. Дето питаха, само го донетваш пари. Ти даряваш. Ма трябва да става нещо. Не може да се дават за нищо. Гърми. Гръмни го. Добре, ще се върна, ще го гръмнем след малко. Вау! Стренд карта е само 9 демидж. Добре, бе. Айзък е по-голям от боса, приятели. Не знам дали забелязвате. Това е да си Айзък просто. Айзък да гигант. Да гигантимус. Айзък да гигантимус. Се върнем да го убиеме този бегър. Казаха ми, че май трябва да го убия след като съм дарил. Тъй, че ще видим дали сте прави или не. Не ми пусне нищо. Вие сте виновни. И ще ви се сърдя цял живот. И няма да ви дам ром да пиете. А! Сапун! Не, страх ме да взема сапуна. Да се опи. Кво прави този сапун? Дия си нямам кво прави. Кво ли прави? Един господ знае. Наново ли почвам да му дарявам? 15. Добре, бе! Умри, бе! Soul Heart, добре. Отивам си вземем горе сърцата. Още едно сърчице трябва да се напълним. Ето тук. Имаме 4
стотинки, които ще дарим. 151 човек със стрима, The Justice, супер. Justice ще го ползваме и сега, когато дарим всичките. Justice дава рандом предмети, спаунати такива. Ключ. Добре. Махаме се, отиваме на следващото ниво, приятели. Много е вероятно да не успеем да минем този чалендж, понеже нямаме абсолютно никакъв демидж. А накрая финалния бос има супер много живот, просто супер, хипер, дупер много живот. Добре, ще даря два пъти тук. Добре, стотинка, стотинка, ти дадете най-яко. Надарях се. Продължаваме напред с 7 сърца. Никой няма не даде девел стая вече, понеже съм супер голем слабак и само ме удрят. 7 сърчица. Не, 8 сърчица сме, не сме 7. Понеже можем да летим, можем да сме върху крафта на тези господа. Не. Трябва да внимавам, не искам да ги убивам така, защото фалят тези бомбички и не искам да ме удрят. Искам да се пробвам да мина без да ме ударят. Ако видя боса, директно ще отида на него. О, нимай се, аз сме на майката между другото, така че трябва да си разкрия цялата стая, защото иначе не мога да се върнем. Вау. Към иди дома, гиосника, дрифтинг. Добре, взеха да умират. Умря. Умри и ти де. Е, удари ме. Удари ме, защо ме удари? Пак ще се спълнат с 1000 милиона веднъж. А, ваджайни. Който не знае, това са ваджайни, бай да ве. Не са очи. Аха. Умряха. Това са потки. Вау. Добре, ще им се бутам отгоре вече. И ще умрат. Тук има някаква сянка на дърво, дето ме разконцентрирва. Вау. Здравейте, аз съм супер бърз. Не сте опасни. Взеха да умрат. Не се струваше това. Какво взех от тук? Забравих какво взех. Някаква стинка ли кой ми даде? А, бомби имаш. Добре. И една стинка. Направо, играта е чудесна. Тук вътре какво има? Пак такъв глупак. Добре, ще му дарим. Ще му дарим 3-16. Добре, 18, кой да му дарих? Някой ме лъжи, май ми се струва. Лъжите ме, вие, лъжите ме! Че трябва да го убивам. Добре, този голям, как няма да умре? Това е най-дразнещите мобови в играта, дед говорят супер гнусно и неприятно и гадно и ма дразнят. Така, тук може да даряваме кръв, но за сега няма да даряваме. Понеже... О, излъгах. Имаме двойно сърце. Имаме Portable Bank. Сега токс. Съм дарял. Ако имах Bloody Penny, мога да го експлойнят на много яко това нещо, но... Готикът да не е в чата. Няма го Готика. Кой е тук? Здрасти му казвам. С нощи го гледах аз, сигурно той гледа днес, но... Няма го най-вероятно. Съм го видял никак по не. Така. Ваджайни! Not good. Е, вижте колко малко денеж правя, не мога да го убия даже. О, Pinky Eye, добре, той е трик ти хубав. От време на време има шанс за Poison. Виждате, Poison. Това беше Poison, стрелба. Продължаваме нагоре. Не! Ах ти! Колко си долна игра. Долна игра. Аха, ви сте заклещени. Така че си гледайте работата. Така трябва да се направя да си гледам чата, ще е много яко.
Умри, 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 умри. Тук, дали ще... О, трябва да се върна после за това сърчице. Или ако намеря второ, ще е супер. Тук има задаряване. Между другото, май сме на майката ни, така ли, че не може да се върнем, наколкото мисля. А, те са много яки. Оп. Саднах ти ли се? С една ръка ще ви играя с джойстика. Е, да. Аз се саднах накрая, защото съм глупав. Гледайте какви глупости правя. Да се легаем, до къде стигаме. Не, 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 не! God damn it, motherfucker! God damn it, motherfucker! Вау, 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 вау! Дай ми скрити стая, Боби. Скрита стая. Йест! Добре. Ще подаряваме. Нищо. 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 Ох. Хапче! Speed shot down! Тя ще ме стрелят мега бавно вече от тук нататък. Хапче. Дай ми нещо хубаво да е. Долар бил, например. Ако ми даде долар бил, дали ще мога да даря милионите на луния? Pretty fly! Orbital! Super orbital са яки. Орбиталите са яки. Докато получих Snapchat и докато дарям, аз ще го погледна. И хапчето ще видим. Хапчето ще видим. На епизода си гледам Snapchat-а. Това ще е различен епизод. Вау, аз съм 4 Snapchat-а, by the way. Така че докато дарим всичките глупи стотинки, аз ще задържа бутончето и ще си ги изгледам. Ха-ха! Дай ми нещо да игра. Скранзлива игра, скранзлива игра. О, един ключ е добре. Още 4 стотинки само и се махаме от тук. Сърце е супер. Сърце е супер. Още едно хапче. Вау! Health down and speed down. А speed up. Това хапче е някакво бомб с арки. Не. Не ми трябва. Станахме бързи за сметка на едно сърчице. Мисля, че не е толкова лошо. О. Той е тринкът е готен. Pinky Eye. Време време като ги поизна, пак е бонус демидж, понеже демиджа ми е просто патетик. Да го кажа на български, жалък. Най-жалкият демидж на света имам аз. Стой там да гръмна това нещо е. Да му дам да изе една бомба. Поезнах му главата. Да, просто се го убият, така няма се да схабят бомбите. Ще ми трябват, мисля, тези бомби. Аре, умира, бе. Моля ме да дадеш нещо хубаво. Може би. Хапче. Бад трип. Добре, добре, адски ти хапове. Затова хапове не е хубаво да се вземат. Анаболи, бенаболи и такива подобни. Не искам да вземате никога. Пак тия гнусните дете кричат като изнасилени някакви девойки. Или като котка някаква, де я знам. Вау. Тези ваджани опасни. Held down and speed up. Не ми трябва това за хапче, но да не го изпия по погрешка. Сега ще ги избием ваджаните вече. Тя ме е първо в най-стая горе. Всичко трябва да се провери. Всичко. Те са неприятни малко. Тези са малко неприятни. Няма ми демидж. Вау, тези лъчки са не ма стрелят. Мерси за яките предмети да давате. Играта понякога е много добра към мене. Виждате какви готини неща ми дава. Просто... просто адското. Майката. Че и червена майка, разбира се, защо не? О,
всичките камъчета ще щупя, понеже са супер неприятни. Ела е майко, ела е моето момиче. Ла, удари ме. Сам съм си виновен обаче. Айзек! Червената майка е доста лесна между другото. Аз лично нямам проблеми с нея. Понеже не спамва мобове. Мисля, че този демидж лагва играта, by the way. Може би ще го спра за следващия плейтру. Не мисля, че е най-нужното нещо на света. А може ли майката да ми даде живот? Такъв кръв да ми напълни. Unlock summon sticky in the depths. Добре, ел поворит, супер. Разбрахме, че поворита е предмет вече, не е... Не е тринкет. Това е една от промените в мода. Сега ще стоя само така. С надеждата да оцелея. Вау. Не, аз Сатан никога няма да го убия с този мизерен денч просто. Те, играта си ме гаври както си иска. 94 денч. Да, съм и на две сърца. Това челендж е предаден, ако питате мен. Вау, взе да се ре като не видяла. О, да, литъл гурби, мерси. Ха-ха, 60 денч. Вау! Това за не писа нещо. Добре, как ме такива гнусни босови само да е такова стай? Дори не са Некрополис. Пак ме разказаха играта. Това да не ми пусна нещо. Много скръндзлива игра. Ха, вземи си шипуйте. Мизерник. Вземи си шипуйте, приятели, както видяхте. Сърце, аре бе, дай ми сърце бе. Добре, какво има тук? Вау, грид, мерси, много яко. Най-яко деца падне грит, когато няма шопове. Добре, мерси, все точно когато не ми трябваше, благодаря, чудесно е, утре едно. Прекрасно, фантастично, невероятно. Ааа, къде са ви маските? Шибани сърца. Сърца са много дразнещи, като имат маски, но като нямат маски, са приятни. Право ми е кеф да имат такива стаи. Добре, можеш ли ми писи някакво сърчице, може би, нали? Все пак. На две съм. Не е нужно играта да е най-скрънзливата на света. Ето, пожелах си ги. Е. Ще се умира. От сега ви казвам, умирам. Умирам се, просто се умирам. Това ще е всичко за Binding of Isaac, приятели. Community мода, ще видите в следващия епизод какво се случва. Ще пробвам най-вероятно пак челенджа, а това ще е като бонус епизод от стрима. Ха-ха! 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 Ще видим следващия бонус епизод.